И здравейте хора, аз съм Сашко и добре дошли в първи епизод на Taxi Life. Или Drive, как се пада, точно не знам. Това видео го правя, защото един фен от вас ми предпоръча на видеото с аномалиите да снимам на тази игра. И ако не сте гледали видеото с аномалиите, отидете и го гледайте, нали открих всички аномалии, ще разберете във видеото. Погледнете видеото с казиното. Също се получи много добре, аз и един приятел, нали го обрахме, ще разберете. Гледайте Secret Neighbor, който го качих вчера и това видео трябва да се пада да бъде качено някъде неделя или... Ще видим кога, събота или неделя. Но както и да е, вие ако искате още на тази игра, лайквайте, абонирайте се. Коментара гласи следното. Много готино видео, гледах го до края. Продвай една игра, Taxi Life, ако можеш. В принцип тази игра бех купил, даже сега това видео го правя за трети път. В смисъл в началото, защото ми беше бърнала играта. Играта си има своите гличове, но нищо. Вие ако искате на тази игра, лайквайте, абонирайте се и сега да започваме с играта. Да започваме с играта. Добре дошли в Барселона с невероятни гледки. Наистина са хубави някои неща. В Барселона едно нещо не съм разбирал. Сега ще ви кажем. Нека гледаме. Добре. Добре, окей. Това съм го разбирал, те изкуства по стените. Наистина изглежда много красиво самата игра. Това ли ми е колата? А, не. Това ми е колата. Добре, сега като такси. Окей, пичове. Сега се чуем нали да го показвам то туториал или да го скипнем. Добре, сега ще паркираме. Горе-долу ви скифвам повечето от туториала, защото е буквално тъпо да се гледа, ама нищо. Добре, трябва да контролираме... Майко. Тая кола се много хлъзга. Как бе вътре? Добре. Нема питам. Така. И сега трябва да паркираме. Добре, сега ще паркираме. Така. Добре, сега назад. Майко, назад. Добре. Зачете ми го някакси. Добре, отиваме напред се. Чайте. Много рязко излезнах. Напред. И паркираме тук. Трябва да паркирам на задна, добре. Стойте. Така. Чайте, фо? Аха, провалили се трябва пак, ясно. Играта се направи готина. Добре, давай. Така може по-добре да ми е. Оп! Добре. Сванах муцаката. Не мога ли от тук да минем? Или трябва да следвам май трябва да следвам очертанията, за жалост. Добре, този туториал вече го правя от 10 минути, дано да приключи, защото вече си ще оставим най-добрите 2-3 минути от туториала. Добре. Добре, минаваме. Кажи ми, че само това трябва да прави да приключи. Моля те. Добре. Браво. Кажи ми, че го минах просто. Благодаря. Добра новина, минахме туториала, обаче сега ще ни учи. С м отваряме мапа. Чакайте, може да го движим. Сега трябва да си избереме кой реално ще караме, но на картата не виждам много клиенти. Но понеже туториал, ето този. За 100. Жена. Добре, отиваме към нея. Но айде да караме така, че е по-удобно. Чакайте. Още не съм посфанал играта, не съм играл от много време. Добре, дайте ще караме така, че... Все пак трябва да бъде и реалистично.
Добре. 400 метра. Учени още на някои неща. Ето тук може да гледате GPS-а докъде сме. Червен светофар, трябва да спреме. И трябва да вземе жената. И да откараме. За $100 не си заслужава, но... Доколко знам в тази игра, проучих я преди да играем. За да се развиваш максимално бързо, трябва... Нали, да изпълняваш правилата, защото се появи някакво такова... За правилата да се спазват. Колкото по-добре спазваш правилата, толкова... За движение правилата. Колкото по-добре ги спазваш, толкова по-добре, че е по-доволен клиента. Сега леко случая се удрах, ама. Добре, чакаме. Имаме 3000 евро. И с те 3000 евро може да видим какво може да правиме. Апгрейд по колата. Доколко знам в играта може да си откриеш и фирма с други таксиджи. Но тъпото на играта е, че прочетох, ще има много бъгове. Че понякога крашва и ти изхвърля. Но и че можеш до 40... До 40... Не 40, до 12 работника да имаш. Даже май не 12, 10. Добре. Добре, сега трябва да закараме... Може да гледате там часа долу. Накратко ни казва, спазвате ли правилата, ще получавате повече точки, XP, да, като цяло. Главните неща, колкото по-добре карате и по-безопасно и спазвате ограниченията, толкова повече може да ви платят. Доколко знам, ако... Това се случва, доколко знам в тази игра. Пешеходците буквално дефилират. Тъмън пресече на половината, обаче ако го сгазиш, мисля, ще глобата от 100 евро и ти отменя курса, което е тъпо, защото съм чул, че може да има много дълги курсове в тази игра. Чувам съм, че в тази игра може освен таксиджия да има и още няколко работи, но тях ще ги разглеждаме, разбира се, и в другите епизоди. А вие за целта, ако искате, лайквате, абонирате се и пишете в коментар, коя следваща игра бихте искали да стане на видео. Вашия коментар може да бъде избран и гониме 1000 абонат, така че се абонирайте по възможност, съм вятски благодарен. Това кормило много ми така ми... То мина през жената. Това го видяхте, нали? Добре. Откарахме я. Сега видим какво ще получиме. Доволна е, добре. 100 от 100. И почти дигнахме първи левел. Почти първи левел. О, бакшиш. Бакшиш 100 евро. Това е хубаво, бе. Добре, сега. Чакайте. Мисля, че трябва сега с М да си... Да, точно така, с М. Колко клиенти има. Те тука. VIP клиенти. За VIP клиенти, това са VIP клиенти, но за тях ни трябва по-специални коли, които за жалост ние нямаме и не може сега да ги караме. Понеже те VIP клиенти, да ви кажа, искат примерно екскурзия и до забележителност. И случая това, синьото са ни забележителностите, ще искат примерно тука, тука и тука. Където те си изберат на рандом. Трябва да отидеш те да снимат, да са доволни, ще си карал и накрая ти плащат с бакшиши. Но ако искате да стигнем чак до там, знаете. Трябва да подкрепите канала, като лайкнете и последвате. А сега си избереме клиент. Добре, дайте да огледаме този 150... 400! Те доста пари плащат, бе. 400... Искам най-така на оферта да взема клиента. 600 евро! Абе, има ли някой за 1000 евро тук? Представям си. Сега ще огледам всички клиенти и ще ви кажем, нали верно може да мериме за 1000 евро. Така, пичове, бъдете готови. 557 евро. Не знам какво такси съм аз, но го взимам директно този. Добре, 553 евро. Цък! И да отиваме да го взимаме. Той се намира на 2 км от нас.
Стойте само да видим нещо. Какво стана, че запецнах? На пътя съм. Добре. Понякога ще пускам и на друга камера, така ще ми е по-удобно. За сега, разбира се, връщаме първия начин. Защото, нали, ще караме. 2 км и няколко. Добре. Това не е ли много за по принцип? Струват ми се много пари. Но да видим за играта, нали? Сигурно то така ще се казва и заглавието. Направих курс за... Първо започнах като... Опа, чайте, аз съм натиснал. Разбирам сега. Колата ми се люлееше. Трябваше да тисна ръчната. Та сигурно така ще се казва и видеото. Направих курс за 500 и... За 500 евро. Ще видиме. Споделите на приятели видеото и наистина... Това означава много за мен. Защото все пак след толкова години пауза къде направих. Абе, пич. Ама отзади има ли някой? Чайте. Аз реално не моля те за обиколя. Добре. Реално направих пауза от 5 години, не 6. О. Стойте вим. Добре, червено. Зелено. Ако искате да разберете, що съм спрял да снимам, мога да направя отделно видео по темата. Но както и да е сега, да идеме да го вземеме. Така, пичове, бензина ни е много малко, обаче за това ще минеме да заредиме. Не ни да заредиме. Трябва първо да вземе клиента. Не знам нали бензина, че ни издържи. Опа, бутах кола. Нищо. Дано бензина да издържи, за да го вземе. Та, ето това, както може да видите, е там ограничението 70 км, е това отдолу, където е жълтото. Това е, кажете го сега, това е търпението на клиента, то даже тук може да го видим на радара това търпение. Ето е тук. То, що е спрял така, не знам. Та това търпение реално може клиента, нали, да си ядоса и да си отмени курса, ако търпението му ако падне много, и може да ни плати по-малко пари. И за това е това търпение. Но сега ще отидеме да вземем клиента. Бензина обаче аз не мога да видим тук колко е бензина, не знам къде да гледам. Я ще видим на другата камера. Бензина ни е малко, ама... О, зелено. По-бързо. Тук мога да ускоря малко. Чакайте, нещо... Чакайте. Добре. Е, така искам да виждам, супер. Отиваме да вземем клиента от тук с 70 може да се кара, ние караме с... Даже с под. Това е добре. Така, чакаме да светне. Е, тук е буквално много близо, ама бензина ме най-притеснява. Тази игра принципно, доколко съм чувал, последно е била апдейтвана март, миналата година за жалост. Спряли са правят апдейти, но ще е много готино в бъдеще тази игра да добавят примерно нови градове, освен Барселона, нови места, даже може да добавят и нещо по-такова различно, освен DLC-та. Червено е. Нещо по-такова да добавят. По-готино. Защото реално ако играеш тази игра много време, ще ти омръзне след време. Но играта за сега ми е супер интересна, де. Преди играх, горе-долу знам картата как е. Знам как стават нещата. То защо се сега Рочо спре? Добре, спре насред... и играта е такива бъгови има, които са още по-дразнещи. И сега да си вземем клиента. Та добре, пичове, сега трябва да паркираме безопасно, затова съм включил на втора камера. Защото трябва все пак, нали, да сме внимателни. Защото този господин ще ни даде 553 евро. Така че трябва да сме възможно с него най-добри. Леле, то бензина не знам как ще стигне. То бензин колко пъти го повторих. Нема значение. Ето така. 3 км и малко. Добре, завиваме. Тук мисля, че мога доколко 50.
Добре. Мога малко така. О, зелено. Искам да го... Искам да карам с малко повече, ама той ще се ядоса. И без друго търпението му малко така падна, след като толкова време ходих да го вземем. Играта, да ви кажа честно, ме успокоява, като я гледам така на GPS-а на първа камера, как си карам. Доста така... Нека си удоволствие ти доставя така просто да си караш. Но тези бъгове, къде се случват, например, пешеходците да дефилират или коли да спират на среднищото, това е много тъпа работа. Разбира се, ако искате втори епизод, пишете в коментарите, ако искате и знаете. Няма нужда да го повтарям. Тук имаме някакъв трофей на картата, но това ще го видим може би в следващия епизод, ако има такъв. Ако разбира се, вие желаете, ще направя още един епизод, нямам нищо против. Пак спря. Това спират на среднищото колите. В буквалния смисъл. Опа, аз го засекох, моя грешка. Айде, пич, карай, моля те. Добре, всичко за сега върви окей. Както виждате, трябва да видим колко струва за фирмата. Но оставете до края на видеото, ако искате да разгледаме нещата за фирмата и колко струва работник и колко струва да го наема и всичко. И ще разгледаме и коли, разбира се. VIP коли, за да може да включим и това за VIP местата. Пичове, за жалост виждам две неща, които не ми харесват. Едното е бензина, което е в червено. И другото е, че таксито ми е бяло. Защо не е жълто? Оставете до края на епизода, ако искате да направим таксито жълто, ще го направя към края на епизода и ще разгледаме и какви са условията за фирмата. Този ми казва, харесвам колата ти. Добре. Какво да му отговоря, да я знам. Айде. Говориме си с клиента. Добре, горе-долу правихме му настроението. Та, пичове, почти сме стигнали до крайното място, което трябва да стигнем. Остават още много малко. Нещата сега доста добре вървят. Малко търпението му се изхарчи, защото просто малко така бях превишил скоростта, вместо с 50 карах с 60. И малко си ядоса, затова търпението му е малко така нарушено, но да видим. Дега остави някакъв голям бакшиш, защото все пак, щом за 500 евро си фащаш такси се, трябва и да имаш и някакви пари. Така че ще видим, нали нещата ще се развият добре. Да пишете в коментарите на коя игра искате да правим поредици, защото имам още много идеи аз лично да снимам като поредица, но искам, разбира се, нали, и вие да пишете, защото трябва първо ви питам вас, за да видим нали ще ви хареса. Тук до 70 вече тук може да дигнем малко повече. Ох, писна ми, съм толкова бавен. Така. Ще мога ли тук да правим това стой? Малко цигански номер направих, ама нищо. Важното е, че успяхме. Сега тук трябва да завиеме. Така съм свикнал, пичове, да играем, така че не ме съдете, ще съм на тази камера. Преди така играх, ще ми е по-лесно. Добре, реших все пак за вас да ви пусна и на тази камера да гледате, защото е по-интересно некак си. Съжалявам, че бях на втора камера, но забравих просто, ще има първа след като включих втората. То да не се върне само. Супер. И ето тук доставяме човека. 3, 2, 1. Оп! Слиза, да видим сега колко е доволен. 80 почти от 179. О! 600 евро бакшиш. 600
600 евро бакшиш. Не. Това ще бъде заглавието. Започнах работа като шофьор на такси в Барселона и ми оставиха 600 евро плюс бакшиш. Това ще бъде заглавието за видеото. Не мога да повярвам. Оп. И сега имаме солидни парички. Но мисля да правим още един малък курс, но преди да направим малък курс, трябва да отиваме до бензиностанция да заредиме. Тази бензиностанция далече ли е? То колкото и да е далече, реално трябва да отидеме. Сега, но при това ще вземем нов курс. Мисля, че не, топа не ни дава. Добре, отивам да заредим бензин и сега се връщам. Ето е бензиностанцията, да заредиме малко. Колко пари е горивото? Я? Сериозно ще ми вземеш 200 евро за го... Заболяме сърцето, пичове. 200 евро за гориво. Да то бакшиша ми заминава, човек. Вие направо... Добре, няма значение. Нека да пренебрегнем факта, че съм дал 200 евро за гориво. Тук съм маркирал нещо, но не мога да видим къде е. Не знам какво съм маркирал, няма значение. И сега следващия курс ще разгледаме кой си най-заслужава. И ще го вземеме него, за да си избиеме, разбира се, парите от горивото. Играта има и още много готини неща, които ще разгледаме сега, но ще вземем още един, разбира се, човек преди това. Та, пичове, разгледах всичко и този клиент за 625 евро си най-заслужава. Не е далече, не е близо, но ще отидем да го вземем, защото той си най-заслужава от всички. Даже е по-близо от другия, доста по-близо. И от него ще се избиеме парите със сигурност. Стойте сега, откъде се минава я? Май от тука, да. Моя грешка, добре. От тук се минава, да. Сега за да завиеме към него, трябва да правиме... Май леко... Добре, чакай. Така... Мале. Още свиквам на първа камера, защото съм играл само на втора по принцип. Нека отиваме да го вземеме. Добре. Само да... Най-се притеснявам за пешеходците, защото един път направиш и нещо като хората зле, те газят. В смисъл, сгазиш ли ги, курсът ти се отменя, пари, даже и глоба има, което е тъпото. Но ще да е по-реалистично, примерно дойде полицията да те арестуват. Но сега няма да критикуваме играта, ще е примерно нещо нереалистично. Чай си викам, какво ми дава да натискам по този светофар тука. Чакайте. Аз съм Добре. От другата страна на платното съм. Затова съм на втора камера. По-удобно е. Ето, виждате. Виждам всичко отпред и отзад. Като хората. Докато на първа ми е малко странно. Затова не ми се смейте. Но като не съм играл играта от 6 месеца, нормално съм и позабравил нещата. Добре, тук спираме. Чакаме. Аз как разберем, че е светнало зелено? Добре. Светна. Буквално ето тука. Пичове, замислих се за едно нещо, понеже аз преди като гледах видеята на известни ютубъри, знаете, винаги обичах да си хапвам на техните видеа, примерно нещо я за вечеря, като си хапнем, я за обяд и така си, и първо след като се приберем, директно като си легнем, я от училище, я от тренировка и си ги гледам тех, така че пишете ми в коментарите, нали сега докато ядете ме гледате. Или след като сте се прибрали от училище, директно сте си пуснали мое видео. Интересно ми е просто. Или напишете ми как съм ви попаднал в YouTube. Нали сте ме търсили, или пък приятел ви е предпоръчал, или просто видеото ви изкочило най-отгоре като заглавие. Интересно ми е. Пишете в коментарите как сте стигнали до това видео. Наистина ще ми е супер интересно да разбера. И наистина съм ви благодарен. Защото колкото повече коментари ми пишете, толкова повече ми показвате, че наистина ви харесва това, което правя.
И наистина ще продължавам с поредиците. Имам още планове да правим на GTA 5 видеа, имам план на тази игра да продължа, ако вие желаете. Препоръчите ми каквато игра искате. Като цяло. Може да пробваме игри от детството, ако искате. Все нещо, което отпреди. Но трябва да сетим коя игра точно. Некоя, която е от много години. Защото вече някои игри, къде ги правят сега, не са много по-интересни. Преди си беше по-интересно. Не знам защо. Добре, вече сме почти тук. Да вземем клиента. Добре, сега. Така. Тук на втора камера включвам, за да мога да паркирам като хората, а не да се бутнем в колите. Така. Супер. Този с официален костюм. Те са няколко. Колко човека са в колата, я? Стойте. Двама. Добре. Има да си ги покарам доволно. Добре. И да започваме с карането. 4 км. За 4 км 600 евро малко скъпо ми се струва. Дайте да минеме напреко. В смисъл не напреко, а да минеме при другите, защото иначе може да ни спрат и да ни забавят. Но както ви казах, пишете ми как сте ме открили. Наистина ще ми е много интересно. О! Това не харесвам. Гледате ли какво се случва? Добре. Минавам от тука. Ето така. Добре, пичове, вече сме почти близо. Пускам първа камера. Да ви е по-окей на вас. На мен ми е по-удобно на втора, но въпреки това пускам на първа. Добре, отиваме. Да го доставиме и да видиме после фиса. Опа. Ще пуснем да гледам от тука. Кога ще светне. Ей, тук също удобно е. Добре, чайте да не сгазиме някой, че глобата е голяма. Да светне зелено. Малко по-назад. Аз съм се спрял на пешеходната. Нищо. Добре, продължаваме напред. Вече остава много малко. Добре, пичове. Другото, което е много искам да направим поредица на една игра, но не знам дали ще ви хареса. Обаче забрих сега как казваш точно играта, обаче беше много готина. Смятам и на Евротрък да направя поредица. Евротрък и такива игри. Хорър игри, всичко. Имаше една игра, която много ме влечеше. Да. Сетих си името. Тя е известна, ама сега изключих името. The Forest. Пишете в коментарите, нали бихте искали да гледате поредица на играта The Forest 1 и 2 с, разбира се, с приятеля, който обрахме казиното. Ако не сте гледали, ходите гледайте, и ако искате да снимам видеа с него, на The Forest ми пишете, нали. Ако имате желание, ще снимаме видео. Точно може да бъде не в The Forest предизвикателство. Няма значение в коя версия. Според мен е по-добре да започнем от едно и като минем едно да се запътиме към две. Не знам вие какво мислите. Но според мен така ще бъде най-добре. Добре, остава буквално толкова малко да ги оставиме. То от другата страна на пътя. Тук вече ще пусна втора камера да си минем като хората. Пак и на втора камера не мога да карам като хората. Нема значение. Малко му загубих търпението, но важното е, че го доставихме и нека видиме колко пари ще плати. 6 км почти. Това много скрънза. Постави 93 евро бакшиша, не като другия са 600 евро. Опа, и сега...
Даде ми 2 пъти. Играта Барнай ми даде 2 пъти пари, това е доста хубаво. Играта ни даде 2 пъти повече пари, отколкото трябваше и сега имаме доста пари. Но сега искам да видя условията. Съжалявам, коли минават, не мога да ги спрем. Та условия, тук може да дигаме левели. Това тук са ни второ ниво, тук са ни точките за това. Може да дигаме да ни е... Охо! Ето. Това тук за повече XP, за бензина ни бъде по-ефтин, за общо неща ни бъдат по-ефтини, които са такова за колата, кажете го. Ремонт за колата, дигане на колата и смятам, че най-доброто за сега, понеже нямаме фирма, ето това, така че включвам това. И нека видим, ето тук пише общо колко километра сме направили, колко такива дестинации сме посетили, колко графити такива с графити сме посетили, какви коментари имаме, колко евро бакшиш са ни оставили сега, колко поръчки сме направили, колко поръчки сме отказали, в случая 0 сме отказали, колко хора са били недоволни от нас. Чакай, защо ми на 0? Ясно. Добре. И сега трябва да видим условията тук за това какво е. Не ми дава, но тук по принцип трябва да е за фирма. Сега ще видим. Обаче при това ще идем да оправим малко количката. Добре, стигнахме вече до гаража, където би трябвало тук да може да се оправим колата. Добре, и да видиме. Така, тук може и бензин директно. Значи имаме доволно пари горе-долу. Не знам дали са добре за тази игра. Вие пишете в коментарите дали тези пари са добре за тази игра. Пиеме малко вода. И да видим. Та за гориво. 130 за гориво. Е на макс. За поправка на колата. Не знам даже така се води счупена тази. Нищо. И за блясък на колата. Окей. Общата ни сума, която изкарахме е доста, защото получахме с... С колко получахме? С 300... Не, па 300. Получахме си с 3 бона. Изкарахме си горе-долу 1563 евро отгоре, което е хубавото. Добре, сега обаче. Да видим тук. Какви неща може да добавим на колата. Тази кола е много готина. 5000 евро за тази кола. Има доста минуси. Чакайте, искам да видим, да разгледам. Тази кола, ето тук ни е за фирмите колко можем, или колко коли, не колко коли може да имаме. Та може да имаме до 15 коли. Те тук са ни заключени, 3 левел, 6, 12. Това се води Audi, но с друго лого, което е 24 000 евро. За това много го искам да спестя. Та кола ни е безплатна, но ще я вземем в другия епизод да разгледаме. Ако това видео събере 5 лайка, примерно, понеже сме в началото, ако събере 5 лайка, ще вземем тази кола и ще опитам в другия епизод. Какво друго имаме тук? Мога да купим същата кола. Има и други безплатни коли, тази също е безплатна. Супер, бе! Даже, чакайте, тази кола, чакайте да видим, стойте, искам да ви покажем. Не, стойте сега, къде го загубих го? Имаше една кола, къде беше също безплатна до другата. Тази мисля ще може да возиме VIP клиентите, да. Това се води май и BMW. Доколко виждам. Може в следващия епизод да возим и VIP клиентите в ето тези две безплатни коли, така че ако искате, лайквайте, абонирайте се и ще возиме следващия път хората. Може да направим на колата... нитро... апгрейти реално. Нали да бъде наръчна или... За сега така ми добре. Може да правим интериора от колата, обаче искам да видим какво друго може да се добави. Боя. Американско... да, на логото ми. Това е много готин цвят. Златно. Златно-оранжево. И този цвят ми кефи. Той ме... Добре. Колата ни ще бъде в този цвят от сега нататъка. Обаче този цвят струваше много пари. Може отдолу сваляме светлини. Добре. Отиват парите за глупости още веднага. И затова не исках да отварям това място.
Добре, боята. Може да слагаме спойлери, но за сега не. И без друго са грозни. О, ето ако го отключа на 4-ти левел, ще е топ колата. Обаче искам отвътре да разгледам. Какво може? Мога да сложа фигурка. Другите са ми заключени. Фигурки няма свалям за сега. Интериор. О, да си върви. Еми хора, аз май ще си дам печалбата само за да правим колата възможно най-хубаво. Не. Добре. Това е. Апгрейднахме колата. За фирмата трябва да имаме по-високи левели. Ето как изглежда колата след апгрейда. След всичко дайте ви ми от така. Вижте как по-лъскаво изглежда. Вижте колко по-хубаво. Новите коли, както видяхте, имаме и безплатни, които ще ги ползваме за VIP клиенти. Така че ако искате други епизод да возиме VIP клиентите, лайкнете видеото, абонирайте се. Добре, влезнах и видях, че имаме и още една кола, която също е безплатна. Обаче ще проуча за какво е тази кола, защото не ми изглежда като просто такси. Може да бъде и такси, както виждате. Но ще видим точно какво може да правим. Значи, коя кола ви харесва повече? Тази или тази? Мисля, че и трите стават за VIP клиенти. Но нека кажем за тези. Кое ви харесва повече? Коя от трите коли ви харесва повече? Тази няма да бъде, защото струва пари, но те три коли ми напишете в коментарите коя ви харесва. Тук може да видите всека кола с какво е на плюс. Тук може да видите също. Най-на оферта ни ето тази кола, защото има места, удобна е, луксозна е, води се за всичко, така че може да бъде тази кола, но вие пишете в коментарите коя кола искате да бъде за епизода, другия епизод, защото тази ми изглежда по-хубава. Но искам да оставя това на вас. Пишете в коментарите и да видим коя кола ще бъде. Най-лайквания коментар ще бъде колата, която ще карам в следващия епизод. Аз бях Сашко, това беше от мен. Чао, чао, усмихвайте се и бъдете здрави. Чао!